Визията на ДПС за развитието на науката и образованието в България беше представена в Ловеч от председателя на партията Лютви Местан. Според лидера на ДПС, носителите на духовността в страната ни скоро ще се окажат застрашен вид, защото отсъства адекватна политика в тази област. Реформите в образованието трябва да бъдат подчинени на една нова стратегия. Хармонизирането на българската образователна система, на качеството на нейния образователен продукт с целите заложени в стратегията Европа 2020. ДПС смята така да работи в сферата на образованието, че това да не бъде само декларативно лого в управленска програма, а да влезе в дефинитивната картичка на следващото правителство, заяви професор Мариана Георгиева, втора в листата на движението за Ловешка област. Поемаме категоричен ангажимент за незабавна отмяна на финансовия геноцид върху Българската академия на науките. На срещата в Ловеч присъства водачът на листата за региона Мустафа Карадая, както и евродепутатът Филис Хюсменова. Купуването и продаването на гласове е престъпление.